Пора на фурна. Цикурата се почиства отвън и отвътре. Правят се леки прорези, после се вкусява с сол. Сол и зехтин. Ако имате подправки за риба, може да сложите, но може да направите по този начин, само с сол и зехтин. Така и двете тавички вече са във фурната. И след 20-25 минути ще видим резултатът. Рибките се посоляват отвън и отвътре. Чакай. Зейтиния koyacağız. Сега ще ги намажем с зехтин. 200 derecede 20-25 dakika pişireceğiz. После за около 20-25 минути ще ги сложим в фурната на 200 градуса. Цикурата вече е готова. И след малко към нея ще прибавим салатка от домати и краставици. Hadi sana vereceğim amca. Güzel değil mi? Hı hı. Çok güzel pişmiş. Направо се топи в устата. Tavuya slatko. Şimdi koyacağız içine. Tabağa. Hadi bakalım.